правя клипче на Майнкрафт. Сега е нощ. Ще опитам да спя. Не мога. Ей, пак. Ще взема меч. Може ли за малко да изключа Майнкрафт и да я махна за... Така, кучето ми. Къде е ония паяк? Това е една машинка, която правих аз. Вижте. Една факла се махна. Яко. Това е тази включена, ето. Ето. Има много интересно нещо, което вие не знаете. Може да махна за малко Майнкрафт, моля. Ще я махна спокойно. И ще включа пак Майнкрафт, спокойно. Аз ще влезна, но между времето трябва да влезна в мапа. Това са световете, знаете. Ако не знаете, просто така карайте. Ако сте с животи на survival, факлите, да. Ако сте с животи на survival, ето ми защита на кучето. Машинка защита на куче. Така е. Това не ви забавя изобщо. Ето вижте. Малко ви забавя. Ето го пая какъв е търся. Ще поизлета. Паяче! Къде се скрие, миличко? Убия го. Опа. Опичка, ще да умра. Сега. Имам толкова много неща, даже няма да умра. И съм без животи, ако знаете. Тук правя неща. Тук ще ти сложа неща в честа. Тя в 2 факли, защото са ми... Искате да ви покажа как се надписва куче. Взимате едно метално такова, което металва. Чакайте да го взема. Ще махна просто меч. Просто мога да го взема спокойно. Къде беше това? Ето. Слагам тук, така. После ще го сложа в честа, ще дам едно такова. Слагам го в честа. Например, ще напиша папи. Или Хиробранд, каквото ти пожелая, айде, папи. Написал го. Две папи си имам сега. Ето, имам си 2 папита. Сега. И готово. Моето куче е написано. Искате ли да напишем друго куче? Сега ми трябва кокъл за тази цел. Кокъл. Кокълче. Трябва ми и куче сега. Нали съм рая в кучетата? Майчук пак. Тихо. Не се знае къде е. Може да е в моята пещера. Там, тук си живея. Така се живея просто, защото искам да си правя неща, каквото си искам. Ето, тук е изхода. Какво става? Жалко, зато няма се направя един портал на Ендермен. Малко ми е трудно. Добре. Къде? Има куче. Кра. Изказвам няколко ендърмени. С маска на тиква и на тиква, така. Трябва тук, къде са кучетата? Мога да си излета и да намеря куче. Куче. Лав. Куче. Къде е това куче?
къде е това кученце? Мога да си пусна едно куче. Само трябва да махна това. Трябва да махна това и ще го сложа пак. Ето ги яйцата. Куче е това. Има и мечка. Ето го, моето куче. Лав, лав. И надписвам името. Папи. И ето. За жало ще го убия, защото не е моето куче, не е мой тип. Убил го. С надписано. Да. Още малко време не е навързяване. Другите бяха измислица тия клипчета, които аз правих. Бяха измислица, но това вече е яко. О, япа. Тебе, Пачо, откъде те търся, бе? Умри, умри, умри. Това е чудовище. Никога не му давайте нищо, защото е чудовище. Ако сте за животи, може да ви убие. Той ви дава пажина. Пажината ви е... Само трябва да ви е пръчки и пажина за лък. Ола. Първо да си направите пръчка. Просто чупите само дърво. Чупите само дърво. Само дърво. Чупите го и искате да стане на survival. Малко ще е интересно, но ще ме убият. Затова не искам. Имам лапове с survival. Нещо ми беше станало на Minecraft, затова трябваше да го махна. Ако някой се чуди. Отивам при машинките. Така. Отиваме и ето ги машинките. Ето ме кучета. Така е защита, но сега ще го изключа, защото нямам зомбита сега. Не знам, че не мога да го наранят, но така искам защита. Да си имаме защита. Ето, изключваме всичко. Не почти всичко, това е трябва да го изключа. Кое ще включим? Май нищо друго. Нищо друго не е светено. Има друга дупка, освен тази. Ето, пак съм си там. Къде са тия създания паяците? Паяк, паяк, паяк. Някъде се качва по дърво. Постави някакво сте. Ще го намеря като излета. Трябва да ви покажа какво е Ендърмен. Трябва да си взема яйцето на Ендърмен. То не е тъмно. Той изглежда в тази нова... Това е нова версия. Та не е фалшива. Ето го Ендърмен. Ето, видяхте ли какво е Ендърмен? Просто без главата е. Ето, вижте. Нараних го. И аз се махай, Ендърмен. Ще да ги убия. Ще ги убия. Нямам меч. Имам 2 кирки. Значи ще изпълня като меч. Айде.